Какво става, хора? Аз съм Dark Gaming TV и при мен е Рапа Ninja. Ето го. И това е втори епизод от Присана. И нека сега започваме. Надявам се в този епизод да си вдигнем, аз поне да вдигна ранг нагоре. И аз ще успея да вдигна, ако събера парите. Пак офлайн на него ще му помогнем и той да вдигне. Ще му помогна да е. Някой ми метна фри 57 диаманта. Не е право. Още! 64 диаманта. Добре. И 49. И сам. Там още. И тук още. Граби от пода, той има милиони диаманти. Браво. Аз имам 4 стака вече. Аз имам доста повече. Както казах в миналия епизод, съжалявам, че не сме качвали Смехник с много време, обаче нямахме време. И не ни се занимаваше през свободното време, бяхме навънка почти винаги. Махни се. А за другите поредици, двойно Double Survival, съжалявам, но май повече няма да има епизоди. За което се извинявам, защото ми се изтри нещо World, не знам защо. Ми се делитна World. Или може би го имам, не съм сигурен, не съм проверявал. What the fuck? И някакъв бъг се получи. След като вдигнем максималния ранг, то е Т или не съм сигурен кой беше точно, май Т. Ще си направя плод и той ще Рапа Нинджа или ще е до мене. Или ще живее с мене на моя плод. Ще го направим. Абе, ти кой левел вдигна? 51. Аз съм 34. И пак по пода има милиони диаманти. Отивам да ги продавам. Е нормално, аз знаеш колко оставям след мене. Аз преди малко, като ми беше паднал един стак, си мислех, че имах Fortune 50 на кирката. То като волтваш и на Kid Diamond или на Kid Vault, имаш full enchantment на 125 кирка. Вау. Ма трябва да енчантваш, знаеш колко пъти трябва да волтнеш? Колко? Много. Трябва да направиш 200 и не знам си колко волта. То трябваше нещо за ранг TV толкова направиш, 260 сигурно. Някакъв си ранг или TV или то. То е само. What the fuck? Аз имам 2 милиона 536 хиляди. Ти колко имаш? Сега ще кажа, чак само да си продам всичко. И ще кажа. Сега като продам всичко, ще съм за по-малко от няколко секунди ще съм авка, защото е отворена вратата и ми е студено. И сега се връщам. Тук съм. Ако нямаш фуд, трябва да се храниш, защото тук умираш директно, чули? Директно? Да. What the fuck? Имам пред, че почва да ти взима от кръвта. И умираш. Не оставаш на половин сърце. Което е гадно. Значи няма да остави хич направо. Не, пара ти сърцата, нали? По нормален начин. И умираш. Аз без това имам толкова много храна.
Целият ми инвентар е в торти. Тортите да знаеш, че не можеш да ги използваш. Знам. Затова преди малко си метнах първия инвентар с торти. Сега съм само с пържоли и ябълки. Тук на Workshop искам да видя какви неща се купуват. Виж. И скоро може би ще почвам да снимам с фейскамп, но не съм сигурен, не ви обещавам. Ще го обсъдим с Мекникс и ще направя едно кратко видео, сигурно в този сервер, в който ще говоря само и ще играя, но принципно ще говоря. Мейкникс вчера ми каза, че директно ще почне с фейскам. Не знам. Каза му, аз ще почна с фейскам. Той теглил ли си Outlast или такива страшни ги играе? И да снима? Не знам. Аз не съм му гледал епизодите. Иначе аз май съм се сабскрайбнал за каналът. Не знам. Това. И ще обсъдим, нали? Ще играеме. Сигурно с фейскам вече. Но това ще е след всичко, което направим тук. Ако имате някакъв сервер за Faction, с Faction, кажете, защото в миналия, който играх, каза се Wildcraft сервера. Спряха Faction, защото админите са идиоти. И затова ви питам, ако знаете някой, кажете. И ще почнем сигурно и там проект с тоя. Чакай. И да, той не може да снима, да знаете. Защо мисля, че не му казах в профила в миналия епизод? Просто защото не може да снима и не си заслужава. Само излиза, като му каже да стане и става. И ето го. Добре, не е нужно да ставаш всеки път. Не, защото не звънна на GSM. Нищо. Оставяш го да звъни. Ти какво мислиш, че аз правя? Така си го оставяш. Ще ти вдигна, когато свърша звъна. Да снимам да. И аз прати канала се сабскрайбнал днес. После. Дай, щупи си клавиатурата. Има едно щупено копче. Не ме интересува. Така, и нека да има колко пари имаме. И 62... 6... Не мога да го прочита. Това число. Съжалявам. Както казах за Канадиан в миналия клип, той... Ако знаете откъде мога да си купа премиум акаунт, казвайте. Обаче не знам принципно откъде е с PayPal или някакви такива. Тя не мога, не искам просто с тях да играя. По-точно си ги вземам, защото нямам тази възможност. Омага. Лагва. Съжалявам ако в клипа лагва, но не съм с най-силния комп. И затова. Ако помните в миналия клип кирката ми на колко удара, вижте. В миналия клип почнах да копам с нея, вижте във втория клип на колко удара е само.
И да, ако питате защо не съм по-висок ранг, не успях да вотна, не знам защо. Пише ми, че не съм с валиден юзернейм. При положение, че играя с него, вътре в игра съм. И все пак ми пише, че съм с невалиден юзернейм. Какви сте глупости? Така на мене ми пише винаги, когато се опитвам да волтвам. Аре сега чувството и на тебе малко да се усети. На мен не ми пречи. Защото аз ще видя, после си го правя. Имам 5 милиона 200 хиляди 934. Той не е добър в броенето на числа. Не се притеснявайте. Важното е, че мога до 10, нали? Той е много, бе. Много е. Какво ми се подиграеш? То брат ми може. Не ще е на 4. И сигурно това ще е края на епизода. Не искам да ги правя много дълги, защото коментирането е много дълго. Защото ти хабиба я гигабайт. Не. Просто е много дълго. За което се извинявам, но няма как да стане. И сигурно, както вие го гледате клиповете, как съм казвал и в другите, ще се качват на другия ден. Едва ли се качат в следващия ден, в същия ден, който е и снимам клипа, защото това коментиране отнема доста дълго време. Не е така за 2 минути. И странното е, че преди като коментирах, като снимах в VBOX, коментирах по-малко от 2 минути. 2 минути не, но половин час имаше. А клиповете бяха по 15-20 минути. Не знам какво е станало с Camtasia, Fraps или с каквото съм коментирал. Не помня. И да, аз мисля, че имам някой кит. Ето кит Starter. Сега ще ви покажа какво ще правите. Гледайте в инвентара. Ето го. И кит стартера. Тъпа броня. И тъпи неща. Камен ли? Или ледър броня? Виж. Какво пада, какво фърлям. Аха. Някакви буклуци. Каква е тази кирка? Дай. Тъпа е. Взех брадвата. Можеш да си вземеш лопатата и тия глупости. Не ми трябваше. И едно яко, поне вече имам храна и няма да използвам Golden епоките. Меч. Тук, майсе. Ето, аз ти казах да не ги взимаш. Ти не ме слушаш. Взех си лопатата и брадвата. Моята брадва е доста по-силна. Само лопата нямам, знаеш? Ти моята, нали? Без Чакай само малко. След малко ще ми я дадеш. И хора, знаете какво следва. Спиране на клипа. И аз бях Dark Gaming TV, тук при мен беше Рапа Ninja. И довиждане от мен и до скоро.